Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Гюркан Реджебов задава един въпрос, който мисля, че в някаква степен сме коментирали в един или друг аспект. Защо в състезанието от Формула 1 има монопол на Пирели, не се работи с други доставчици, като Мишлен или Бриджстоун. Ще бъде по-интересно за зрителите, ако има повече от един доставчик. Мисля, че темата е коментирана от гледна точка на това, че такова решение за работа само с един доставчик на гуми беше взето при доста години. Идеята тогава беше да се пестят разходи, защото тестовете на гуми и работата с различни доставчици изискват още и още ресурси. В годините, в които политиката беше да се намаляват ресурсите преди да се въведат бюджетните тавани, това беше някакъв тип решение. Всички са с едни и същи гуми и в крайна сметка това да не отнема толкова много време, толкова много пари, развитие, колкото в миналото се случваше, защото наистина голяма част от тестовете бяха свързани с новите компании, които използваха различни продукти, изследването на тия продукти. Това беше още в епохата, когато имаше и тестове извън тези няколко дни, които сега правилата позволяват. И политиката в крайна сметка се следва до ден днешен. Аз винаги съм смятал, че наличието на повече от една компания в работата с гумите ще направи спорта много по-интересен. Връзката между отделните отбори с производител на гуми могат да дадат страхотни резултати. Спомнете си колко тясно беше сътрудничеството, примерно между Макларен и Бриджстоун, след това Ферари и Бриджстоун, Рено и Мишлен, или по-късно имаше и други много интересни комбинации. Назад във времето пък Goodyear и Firestone, като производители на гуми за различните отбори по различен начин на всяка писта. Съотношението на силите се променяше и заради разликата в гумите, но това е политиката в момента и тя така както се очертават нещата няма да се промени. Евентуално при последния конкурс за доставчик на гуми за Формула 1 имаше реално само един съперник на Бриджстоун и на Пирели и това беше Ханкук. Така че да видим какво ще се случи от тук насетне. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.